Донорството не е панацея. Благодарение на доктор Мариана Симеонова, директор на Изпълнителна агенция по трансплантации. Тя излезе пред хората, разказа им и промени мисленето за трансплантациите. Изправена пред болката се бори за всеки един нов живот. Моля доктор Симеонова да се качи при нас, за да получи наградата дарител за нов живот и да отчупи от питката на жене топлата в света и медеца на Денис. Благодаря и приемам тази награда като награда към всички колеги, с които работим, към всички лекари, които всеки един ден през годината даряват живот. Има много начини да се дарява живот, а дарителството, или така нареченото донорство, е нещо, което обединява усилията на всички лекари, пациенти, общество. И аз се радвам, че има все повече млади хора, които участват в тези събития. Радвам се да съм сред деца, да виждам много деца на едно място, деца танцуващи български народни танци. Ако така продължаваме, има шанс за всички нас и благодаря на всички, не за наградата, а за отношението към децата. Благодаря ви. Благодарим от сърце. Ужасно много благодарим на госпожа Симеонова за подкрепата на донорски материал и честит празник на всички. Танците продължават с танцов колектив Вангелов. Дари частица от теб за нов живот. Фондация Майки за донорство търси твоята любов към детето. Помогни ни да се роди дете, да има щастие в нечий дом. Изпитай признанието да си дарител на живот. Намери ни на майкизадонорство.com. Донорството е живот. Със съдействието на Радио FM+.